Здравейте, потребители на това канал, с Маджоги. Днеска рекламирам моят сервер на Майнкрафт, на мини-игри. Съжалявам за тези, само че значи, който иска да влезе в моят сервер, аз ще оставя това паролата и ID-то, за да влезете, и също така и IP-то. Да знаете, ще има доста не толкова спокойно. Който иска да влиза, за мен проблем няма. Ако щете и доста запишете CraftPlay.bg, едно CraftPlay.bg 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, доста от 20 нагоре са, всяко по 5. И ако всичките се препълнят, което много не очаквам, просто ще направя още. Също така, сега да ви покажа за екстрите на сервера. Сервера, само дето не знам защо стана на испански, мисля, че е на испански. Ето ги мини-игрите: Survival, PvP, TNT Games, TNT Run, Mine Party, City Build, BetoWars, ама City Build и офлайн още се разработва, и BetoWars, мисля, че някакъв бък има нещия стартва. Kit PvP отлично работи, има всякакви класи и този, нали, във всеки сервер са различни. Нека да ви покажа. Оп, обърка. Забравих да виж. Ето го. Kit PvP-то. Тук има само две арени, но той на спауна има една табелка за joining. Някой тук за joining да не губи време. Добре, сега ето тук, като пусни, той нямате да се биете с хората, като влезете там долу, вече почва по пътя. И не знам защо уж някакъв пъгин тук като паднете и не взима демидж. Затова само да ви кажа, скачате във водата, не знам защо, ето вижте, на мен не взема демидж. Има доста различни класи, както виждате, аз имам доста токени. Защото не знам, просто решихте да си ги хакна. Всеки, който тук е опнат, му давам да взима токени по този начин. Няма да покажа командата, защото не знам, нали има някакви хакове за опит, таки с работи, не знам. Окей, сега. Ето, то най-силната класа тук е некромансера. Специалните му сили са, като удари някой с това, спамва зомбита, които му помагат, но има и един минус. Ако ударите някой от вашите зомбита, те го нападат. Защото се по този начин ги предизвикате, ама също така, ако убият плячката, която сте избрали да нападнат, те ще ви нападнат, защото някакво да го да нападнат, разбирате. Те са просто едни обикновени зомбита нападат човека, като са ударили, защото, нали, той е бил най-наблизо. Обикновени преименувани зомбита, нищо друго. Но спокойно, класата е доста силничка, ще се справите с тях. Аз зато съм сложил диамантен брон, защото зомбитата са и голяма слабост на некромансера. Също така си казах, нали, бето е най-силната класа заради тази диамантен брон. Сигурно сте танк с голям демидж. Също така, сам дето на мен не ми се правеше мапа, зато и аз просто го стеглих. Просто така го стеглих. Сам на маповете за мини-игрите съм ги теглил. То смисъл, че е направен от Hypixel. Също така има все различни места, където може да се биете. Например, тук е Village, което на мен е любимото място, е аре за Kit PvP, свърши. Kit Батлеле. Окей. Също така
ще добавя плагин за Mano ADD и в него ще има VIP, т.е. премиум, който е като VIP. Ще имате право това да правите. Вижте. Так. Обичам да направя тия с джампове. Също така аз съм сигурен, че даже нощ се забавля чрез този сервер. Има Hunger Games също така. Я го разгледаме. Survival Games, ето го. Арамеча, както виждате, има доста различни арени. Има малки и 6 големи. Ама гъбе, някой взел така. Странно. Тук арените бяха 7, но както и да е, поне има 6. Те са по 24, ето как изглеждат. Ето вижте. Отивате, взимате после нагоре, ама най-малко ви трябват 5 човека. Zoom starten. Ето виждате ли. Испански. Сигурен съм, че беше испански. Дано моят сервер да ви харесал. И хора, като се го добавите, не гледайте, че пише 1.7.9. Да, може да влизате тази версия, ама сервера реално е на 1.7.2. Очаквам да влезете и такива работи. Дано сервера и рекламата да ви е харесала. И до скоро!